Градското градинарство е свързано с отглеждане на растения и храна в градска среда, използвайки пространства като покриви, балкони и дори изоставени парци. Все повече хора, живеещи в градовете, става все по-важно да върнем природата обратно в урбанизираните зони. Тези зелени пространства спомагат за подобряване на качеството на въздуха, намаляване на ефекта на градския топлинен остров и осигуряват прясна храна там, където е най-необходима. Градското градинарство не само помага на околната среда, но и обединява общностите. То е начин да се превърнат на използвани пространства в процъфтяващи градини, където съседите могат да отглеждат собствена храна, да споделят ресурси и да учат заедно. Освен това е чудесен начин за намаляване на отпадъците чрез компостиране и рециклиране, които играят ключова роля за устойчивостта. От зелени покриви до вертикални градини, градското градинарство е прост, но мощен начин да направим градовете по-чисти, по-здравословни и посвързани с природата. Колкото повече го прилагаме, толкова по-зелени ще бъдат нашите градове и бъдещето ни.